Лора. Мартин. Николай Веселинов. Един, който цяла година се чуди къде да се скри в коя част на сградата да се закача. Нали така? Ама видя ли къде е камерата и да снима? Сега вече няма да се кажа. Просто се изнамили. Николай Гергинов. Нали? Гледай. Пламена. Рафаел. Симеон Георгиев. Симеон Софрониев. Христо. Сигурно си заслужил. Да. И последно Явор. Да, не е на последно място, просто буквата му е последна в азбука. Нали така? И сега искам да връча и една диплома на най-малката ученичка на нашето училище за бебе-икономист в зародиш и се връчва на Анастасия Стилянова Симеонова. Ами, уважаеми мили дечица, гости, родители, учители, завършихме с първи клас още една година. Ще дойдат други и така поредните. И вярвам, че 24 май наистина всяка година ще бъде толкова щастлив за всички нас. Да е честит празника на всички ни. Желая на всички приятен ден!